Тази фигурка от Lego City просто искаше да поръча пица днес, но вместо това получи цял град. Животът в Lego City наистина започва през юни. Първо идва строителството. Багери, самосвали, челни товарачи, защото един град не се строи сам. И като стана дума за строителство, това вече не е дребен ремонт, а истинска столична работна зона. И разбира се, някой трябва да донесе обяд. Комплектът за доставка на пица е детайлът, който наистина вдъхва живот на града. И ако всичко е мръсно след цялата тази работа, автомивката е правилният избор. Да, Lego City има решение и за това. Можете също така да избягате от града. Направете си мини ваканция с пътнически самолет. Отправяме се към морето. Класическият морски трамвай носи лятна леко ретро атмосфера, а за любителите на влаковете ето носталгичния парен локомотив. Логистиката също не е пропусната. Пристанищен товарен влак, кран и камион. Това вече не е игра. Не, точно това е. Ако предпочитате да тръгнете извън града, приключенският ван за планинско колоездене е готов за път. И накрая, големият взрив. Влакче в увеселителен парк Лава Ленд. Увеселителен парк, който прилича на Lego City и вулкан, обединиха сили, за да създадат приключенски парк. Строителство, влакове, пица, летене, автомивка, увеселителен парк. През юни всяка нова история наистина започва в Lego City. Търсете новите комплекти Lego City в магазина на Lego от юни.